Индустриалната зона ще бъде представена като локация със сериозен потенциал за чуждестранни инвеститори, които търсят варианти за инвестиции чрез Министерство на икономиката или Българска агенция за развитие. А представители на зоната ще бъдат поканени на следващата среща с всичките наши търговски аташета извън страната, за да се представи детайлно проекта. Надявам се с това да направим локацията много по-разпознаваема за чуждестранния бизнес и това, разбира се, да доведе до ръст на чуждите инвестиции в региона.